Здравейте на всички! Изминаха няколко уникални дена покрай организирането на събитието Football Next. Но сега ще ви говоря за едни от гостите ни, които направиха впечатление на цялата публика. Това са Бодюглимт. Ще ви кажа няколко интересни факти, които дори аз не знаех. Колегата Джо Фостър, който беше гост, един уникален човек, разказа как през 2011 година Будю е бил пред фалит. Играли са във втора дивизия, но с назначаването на новото управление нещата стават много по-различни и в рамките, виждате, на последните години особено, Будю е един от хегемоните в Норвежката лига, как и също така и се справя доста добре в Европа. Но какво интересно казаха хората от Будю на конференцията? Първо, грачето е някъде около 51-55 хиляди човека. Намира се доста на север от Норвегия, близо до Трьомсо, близо на около 10 часа с кола. Най-близкото населено място е на 8 часа път. Всички, които работят в клуба, над 50-60% от хората, които работят от клуба, са местни хора. Също така Бодюглимт е един от отборите, които се гордее с това, че в Шампионската лига играят с единствените, които имат 5 или 6 играча от града. Местни момчета от школата. Но какво друго интересно ни направи впечатление? Първо, когато продават билетите, те са, в смисъл, увеличили са цените на билетите. При продажата е имало доста спорове от феновете, така те са решили да направят нещо като пресконференция, за да покажат на феновете за какво се харчат тези пари, защото знаете, по време на Шампионската лига има доста организационни неща, които струват доста повече, отколкото в Норвежката лига. Така че те са направили всичко това прозрачно и феновете са казали, са се съгласили всъщност да плащат тези големи суми. Другото, което правят, за да напълнят стадиона, доста често те правят различни събития с деца. Последното, което казаха, са го правили на Хелуин. Направили са, раздавали са безплатни маски, гримирали са децата, за да може да пълнят стадионите. Другото, което е много интересно, попитахме го как се вграждат новите идеи, които има, защото той е доста иновативен клуб. Човека каза, че никой от работещите в клуба не се притеснява да отиде при президента да си даде идеите. Защото според тях всяка една идея